Здравейте, приятели! В днешния видеоурок ще ви представя едно решение за максимално бързо зареждане на всякакви изображения на вашия сайт. По този начин ще подобрите драстично скоростта на WordPress и вашите посетители ще бъдат доволни от престоя си на вашите сайтове. Преди това обаче искам да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате да го развивам в бъдеще, да качвам полезни видеа и да развивам OptiBG като блог. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега останете с мен до края на този видеоурок, за да научите как можете да ускорите драстично зареждането на изображения на вашия WordPress сайт. Преди това обаче искам да уточня какво означава SEO Friendly Image или оптимизирано изображение. Първо, това трябва да бъде изображение, което е максимално по-уникално по съдържание и което е поставено на правилното място в правилния контекст на вашия сайт. Сега, напълно съм наясно, че повечето изображения, които откривате онлайн, особено тези от безплатните източници като Pexels и Pixabay, са използвани и от други хора. Това е до някаква степен напълно нормално, въпреки това лицензите на тези изображения, както и на голяма част от платените изображения, ви позволяват да ги модифицирате. Всяка една модификация, която може да допринесе за уникалността на изображението, е повече от добре дошла, стига, разбира се, тя да бъде в контекста на това, за което използвате изображението на вашия сайт. Следващото нещо, което е важно за SEO, е поставянето на подходящи аутописания и по възможност description описания, които съдържат точните ключови думи за вашия имидж, който пасва на контекста, за който той е използван. Това помага да получите доста добър органичен трафик и от резултатите посредством изображения в Google и другите търсачки. Към тази категория спада и правилният избор на файлово име. Не се задоволявайте с имената по подразбиране на картинките и снимките, които изтегляте или които създавате вие ръчно. Задавайте такова файлово име, което да има поне една от ключовите думи, за която пишете в дадения пост или която използвате на текущата страница, на която ще използвате изображението. Следващият важен момент е избор на подходящ файлов размер и на подходяща резолюция. Тук нещата не могат да бъдат повече от ясни. Файловия размер, колкото по-малка е картинката или снимката, която давате за зареждане, толкова по-бързо ще зареди тя. Колкото по-оптимизиран е нейния размер, като резолюцията говорим, на мястото, където ще се използва в дадения сайт, толкова по-добре също за неговото зареждане, а и също и за потребителското изживяване. Тук си говорим, че трябва да спазвате регламента за скалиране на изображения. В WordPress това означава, че трябва да имате подходящи миниатюри за различни ситуации. И в общи линии припомням, че има видеоурок за тази тема, с която може да научите как да генерирате различни по размер миниатюри за WordPress. Те даже са няколко видеоурока. Ще откриете линкове за тези видеоуроки в описанието на видеото. Предпоследното нещо, което трябва да съобразите, е избор на подходящ файлов формат. Тук отново има видеоурок, както и материали в OptiBG, линк към тях ще има в описанието, в които вече съм говорил за подходящи файлови формати и техните предимства и недостатъци. Разбира се, желанието на Google, а и на все повече от модерните търсачки и браузъри да използват съвременни формати на изображения като WebP. Също така обаче, ако използвате все още JPEG, PNG или някой друг файлов формат, който пасва на вашата концепция, той трябва да бъде оптимизиран посредством различни инструменти, за да може да предоставите възможно най-добро качество на вашите посетители. Всичко това можете да приложите и да получите драстично подобрение на скоростта. Последното нещо, което е важно да се направи, е оптимизация при зареждането. Тук има няколко момента. Първият от тях е по възможност да използвате CDN. В тази мрежа вие качвате вашите изображения и те вместо да се зареждат от вашия сайт, се зареждат от множеството сървъри на този CDN. По този начин не натоварвате вашия сървър и ускорявате зареждането на изображенията и въобще на цялото съдържание на вашия сайт. Проблема с CDN е, че трябва да помислите до каква степен той пасва на GDPR концепциите и защита на личните данни. Предимствата на CDN-ите като цяло са уникални. Следващия важен момент е свързан с така наречения lazy loading. Това означава, че когато картинката не е нужна, тя не се зарежда. Кога става картинката нужна? Ами примерно когато тя е вече в полезрението по време на скролиране. Едва тогава браузъра я зарежда и това не натоварва нито сървър, нито браузъра. Посетителя просто при скролиране плавно започва да вижда получените картинки. Кратко, точно и ясно.
Има и още едно последно нещо, което трябва да приложите по възможност, и то е да използвате добър кешинг, както и добри настройки, особено за HT Access, особено ако вашия уеб сервер го позволява. Линк към подходяща публикация със съвети за HT Access ще има също в описанието на видео урока. След като изяснихме всичко това, нека да преминем към въпросния плъгин, за който ще си говорим днес. Неговото име е Flying Images. И да, не се бъркате, предният плъгин, за който говорих, се казваше Flying Pages, този се казва Flying Images и са от един и същ девелопър. Реално погледнато, този плъгин също е малък по размер, но това, което предоставя, е уникално по мощ. На неговата официална страница в WordPress.org, както виждате в момента се намираме на нея, може да виждате кратко описание, както и демо как работи плъгина. Важните моменти са тук в Features. Виждате, че може да получите безплатен, неограничен CDN, който е предоставен от уебсайта Statically. По този начин имате уникална възможност да използвате безплатен CDN и да ускорите зареждането на вашите изображения. Всичко това може да бъде включено или изключено от плъгина. Посредством този CDN може да получите компресия, WebP конверсия, responsive или adaptive images. И всичко това е само единствено благодарение на този CDN. Предимствата са много, разбира се, трябва да помислите и отново казвам за GDPR, за личните данни и така нататък. Може да разгледате за този CDN от линка тук, както и в последствие ще видите къде има линк в самите настройки на Flying Images. Най-важното нещо обаче, което предоставя този плъгин, е Native или JavaScript Lazy Loading. Native Loading е свързан с възможност на някои от съвременните браузъри. Към дата на заснемане на видео урок единствено Chrome поддържа такава технология, докато JavaScript Lazy Loading е посредством JavaScript и той е наличен за всички браузъри. Може да изберете една от трите възможности. Или Native Lazy Loading, или JavaScript Lazy Loading, или комбинация от двете. Аз лично ми препоръчам комбинация от двете и след малко ще видите къде се прави това видео урок. Този JavaScript, който идва в плъгина, е още по-малък дори от този на Flying Pages. Тук е само 0,7 кБ. И на практика това нещо ще презапише целия HTML и няма да пропуснете нито едно изображение от Lazy Loading-а или от добавянето на CDN. Дори от тези изображения, които са вкарани от разни плъгини за галерии или в някакви други външни източници. Толкова до представянето на плъгина, аз вече съм го инсталирал и активирал. Това, което виждате, са неговите настройки. Те са достъпни от менюто настройки в админ панела под меню Flying Images. Ще се спрем главно на таба Lazy Load. Първо, разбира се, трябва да поставите тази отметка, за да го включите. След което избирате Lazy Load метода, ето давам трите опции, за които споменах. Отново препоръчвам да изберете Native плюс JavaScript, за да предоставите възможно най-добри възможности на посетителите, в зависимост от техните браузъри. Bottom Margin. Тук определяте броя на пикселите, по подразбиране те са 500, които са необходими, за да се започне Lazy Loading-а. Тоест, преди достигане на 500 пиксела от края на вюпорта, Lazy Loading-а ще започне. Може да промените тези пиксели, виждате какви възможности имате, аз ви съветвам да оставите това, което е по подразбиране. И отново тук може да поставите ключови думи, които да пропуснете от Lazy Loading-а. Те трябва да бъдат в ето този формат, името на файла, точка, неговото разширение. По този начин конкретни картинки, за които не желаете да има Lazy Loading, и тук хинта е именно точно за вашето лого, защото логото трябва да бъде заредено веднага. Можете да ги добавите в този списък и след като те са налични тук, те няма да бъдат включени в Lazy Loading процедурата. Сега отиваме на следващия етап, CDN. Тук по подразбиране той е включен и отново ви предоставя линк да видите сайта на Statically. Съветвам ви да се запознаете детайлно с този CDN. Тук отново имате опция за екскудване на keywordове, които няма да бъдат добавени в CDN-а. Разбира се, всяка ключова дума трябва да бъде добавена на нов ред. Защо не съм включил този CDN на нашия тестови сайт? Защото не използвам реален домен и поради някаква причина CDN-а не може да върне изображенията на обратно към моя сайт, т.е. не може да изпълни заявката коректно. Това всъщност е напълно очаквано, защото CDN-а няма информация за моя локален домен, който съществува само в моята локална мрежа. На реален домен, на реален сървър, този CDN би трябвало да работи безпроблемно. Затова, ако прецените, че условията на Statically пасват на вашата концепция, особено на вашите политики за защита на лични данни, ви съветвам да го използвате и да оставите тази отметка включена.
Тя повлиява на следващите три таба. Responsiveness. Както виждате, независимо че в момента е включен, той ще работи само ако CDN-а е наличен. В случая Responsiveness-а няма да проработи. Compression. Компресирането ще стане също налично, едва когато CDN-а е включен. И конверсията към WebP автоматично. Тя става on the fly, ако браузъра поддържа WebP изображения. Но отново това нещо ще стане, когато имате включен CDN. Разбира се, вие може да имате предварително генерирани WebP изображения посредством някои от начините, които вече съм представил, както в OptiBG, така и в предните видеоуроци. FAQ таба, както и на предния плъгин, ви дава някаква кратка информация как точно работи този плъгин. Ще ви оставя да си я прочетете и разгледате сами. Support Us таба ви дава възможност да подкрепите както статикали, така и създателя на този плъгин, ако желаете. И Optimize More таба ви дава достъп до някои от другите му негови творения, които се надявам се срещнем в бъдещи видеоуроци. Както вече знаете, разгледахме вече в Flying Pages. И така, след като сме приложили всички тези настройки, отново напълним трябва кликнете на Save Changes, за да запазите всяка една промяна. След като това вече е факт, аз съм създал една публикация, ще ви я демонстрирам от ето я. Тази публикация се казва тесова публикация в Flying Images. Копирал съм нейния URL и сега в Private Browsing tab с отворен Network tab ще проследим как точно работи този плъгин. За целта отново Ctrl-Shift-P, това е шортката за Firefox. Натискаме F12, за да получим Network таба. Уверяваме се преди да заредим страницата, или в случая публикацията, че виждаме All отметката. По този начин ще проследяваме в Network таба всяко едно елементче, което се зареди. Поставяме URL-а, който е на публикацията, която съм създал. Натискам Enter и тя се зарежда. В момента най-отдолу имаме логото на WordPress като картинка, ето, то е заредено. И сега ще започна да скролирам, ще ви помоля да наблюдавате какво се случва на последния ред. Достигнахме до първата картинка, тя всъщност вече беше заредена, защото отговаря на изискванията за 500 пиксела от края на вюпорта. Това е тази картинка на кучето. Изображенията са благодарение на Pexels посредством плагините, които вече съм ви представил в видеоурока за безплатните изображения. Линк към него ще има също в описание. Сега скролираме бавно и както видяхте, изведнъж се зареди изображението на котката. Това е регистрирано и в Network таба. Продължавам да скролирам бавно. Тук има някакъв текст. След текста има още едно изображение. При бавно скролиране, ето, зареди се картинката на коня. Бавно скролирам, текст, зареди се картинката на птицата. Бавно скролирам, зареди се снимката на тигъра. И стигнахме до края на текущата страница. Това на практика е начина, по който работи lazy loading-а в комбинативен режим, в случая native плюс JavaScript, посредством Flying Images. Видяхте каква е цялостната концепция. Изображенията зареждат едва когато са необходими и по този начин натоварва цялостното зареждане на страницата, което пък от своя страна ще резултатира в максимално по-висока скорост за вашия WordPress сайт. На практика това е всичко за този видеоурок, приятели. Ако имате въпроси от каквото и да е естество свързани с плагина, не се колебайте да ги отправите по един от начините представени страница за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, вградено в блога или в Facebook групата за видеоуроци, която съм създал. Линк към тази група ще има в описанието на видеоурока, ако го гледате в YouTube. В тази група дискутираме не само видеоуроците, но се опитваме да си бъдем полезни по всякакви теми за WordPress. Тази общност е първа, расте и се надявам и вие да станете част от нея, за да можем да се запознаем и да си бъдем полезни един на друг. Благодаря ви изключително много за подкрепата, приятели. Желая ви здраве, успехи и до нови срещи!